Уважаеми управители на малки фирми в България, българските депутати май наистина се заели да приемат данък дивиденти да се увеличи от 5 на 10% и да дигнат вноската за пенсия с 2%. И сега в резултат на тези глупости собствениците на бизнес, които се самоосигуряват и не получават заплата, тъй като им е трудно дори осигуровките да си плащат на минимална заплата, сега от 2026 година ще трябва да плащат минимално 184,82 евро на месец за осигуровки. И един депутат преди около 10 на дена каза, че имало 20 000 собственици, управители на фирми в България, които не си плащат на себе си заплата. И сега ви казвам, почнете да си плащате заплата, минималната заплата, която също се увеличава, ще бъде 620 евро, 20 цента. И не е еврото виновно, че вдигат осигуровки, минимални прагове и така нататък. Но за вас сега ще бъде вече по-изгодно да получавате минимална заплата, като калкулациите ще е следната. За фирмата ви това ще струва 745 евро, от които реално към държавата ще потънат 321,17 евро. Останалото ще си остане във вашия джоб под формата на заплата по ДУК. В същото време вашата малка фирма ще спести от корпоративен данък и данък дивиденти 141 евро и 54 цента. И в резултат вие ще спестите около 5 евро, ако получавате заплата, спрямо ако не получавате заплата и си плащате сами осигуровките. Така че започнете да си плащате заплата, за да бъде този депутат доволен. Междувременно вчера един друг депутат доста коварно се захили, като го попитаха: вашата заплата ще се увеличи ли сега на депутатите? И той каза: нашата заплата е вързана за средната. Ами добре, и с това си ваше действие започнете да си получавате една минимална заплата, средната заплата в България ще намалее. И тогава и депутатските заплати, които са няколко пъти средната, също ще трябва да намалеят. Ще изядете кюфтето на някой травмиран депутат. Затова направете го и не забравяйте да говорите с счетоводителя преди това. Айде, поздрави!